През 2017 година Русия стана световен лидер по количество съвременни образци на бронетанкова и автомобилна техника, както и на ракетно-артилерийско въоръжение, въведено във въоръжените сили на Руската федерация. По думите на заместник-министъра на отбраната на Русия Дмитрий Булгаков, в продължение на последните 5 години в рамките на превъоръжаването на руските войски са били въведени в експлоатация над 25 000 единици нова бронирана и автомобилна техника и над 4 000 съвременни образци на ракетно-артилерийско въоръжение. В резултат на това, по данни на номенклатурата на Русия и според мнението на експертните агенции, през 2017 година Руската федерация зае лидерско място в световния рейтинг, поясни Булгаков, цитиран от РИА Новости. Припомняме, че през март тази година американското списание The National Interest обяви 5-те държави, които към 2030 година ще имат най-силни армии в света. Сред тях бе и Руската федерация.